Медитация Аз кралицата. Мили дами, когато вие повярвате в себе си и правите това, което искате, вие вече сте кралици. Въпросът е да се научите да приемате благата на Вселената, подаръците от мъжете, комплиментите, хубавите неща в живота. Със смелост да вземате, да се наслаждавате и да се отдавате. Затворете очи и си представете, че сте в една зала. Тази зала е най-красивата на света. Подът е розов, стените са златни, с различни графити на тях. Има прекрасни огледала, има и вълшебни картини. А в края на тази зала е вашия трон. Той е голям, красив, златен, удобен. Вие правите смело крачки към този трон, защото вие знаете, че той ви принадлежи. Седнете, огледайте се около себе си. Всичко е красиво, а вие сте с една прекрасна рокля. Чувствате се толкова красива, толкова царска. Дишайте дълбоко и издишайте. Насладете се на това място. Заредете се. Имате първия гост. Красива слуга носи към вас подарък и ви го дава. Това е толкова мечтания подарък от вас, който винаги сте се казвали, че ако имате възможност, ще си го купите, ще си го вземете. Вземете го. Благодаря ти, принадлежи ми. Сега идва втория слуга. С голяма усмивка ви носи втория подарък. Това е възможност да отидете на мястото, където винаги сте искали да отидете. На почивката, която винаги сте си мечтали. Вземете го, благодарете, усмихнете се и приемете и този подарък. Време е да приемете подарък номер 3. Това е нещо, за което сте си мечтали от малка. Нещо, което винаги ви се е искало. Как той знае точно какво да ви подари? Вземете този подарък. Зарадвайте се като малко дете. Вече имате това, което сте искали. Номер 4 пристъпва към вас. Това са чувствата, любовта, отдаденост, красота, сигурност.
Какво още винаги сте искали да получите? Всичко това в пакет ви се дава. Вземете го, насладете се. Отворете сърцето си. И така около вас идват безброй много хора, които ви носят подаръци, просто защото вие сте специална. Вие заслужавате. Те ви носят 1, 2, 3, 5. Насладете се на всички подаръци. Цялата зала е за вас. Всичко това е за вас. Радвайте се от сърце и благодарете. Вие заслужавате. Ако вие повярвате, ще получите всичко, което искате.